12 октомври е ден на артрита, а тази година целта е да се повиши видимостта на ревматологията и на хората, които страдат от ставни заболявания. Всъщност, болните от ревматични ставни заболявания остават невидими. Те са нежелан гост все още в кабинета на общо практикуващия лекар. Остават невидими и по този начин се допуска развитие и прогресия на заболяването, което би могло да се лекува в наши дни съвсем успешно. 14 и 28 октомври са дните обявени за профилактични прегледи в клиниката по ревматология. От една година имам оплакване в лявата част, коляното, левия крак, коляното, и личната лекарка ме прати на ортопед. Направиха някакво лечение, но това беше за в момента. Болката леко спря. И тъй като вече на работа се завърнах, работя повече в движение, не съм седнала и оплакванията си продължиха. След като вижда информацията за предстоящите прегледи, Гинка решава, че е време да се срещне с специалист-ревматолог с надеждата, че още може да й се помогне. Прегледа мина много добре. Доцент Шиванчева ми обърна внимание. Мисля, че ще продължим още да работим. Доволна съм от прегледа. Даже се радвах, че бях първа. И надявам се да не е нещо сложно. Защото... Да, да. Просто и докторката ми вдъхна доверие, че идвам на време. Често пациенти на клиниката пристигат в напреднала фаза на заболяването след дълги месеци и дори години отлагане на адекватно лечение. Забавянето до срещата с ревматолога е многофакторно. От една страна има една фаза, в която решение взема болния. Дали той ще потърси лекар за своите ставни оплаквания, като ставна болка или подуване на някои от ставите, това е негово решение до момента на срещата му с първия лекар, който обикновено е общо практикуващия лекар. Следва втората фаза от общо практикуващия лекар до срещата му с специалист-ревматолог. Както първата фаза, така и втората фаза са обект на нашата инициатива. Ние искаме да повишим знанията както на широката общественост, така и на специалистите в общата клинична практика, както и на общо практикуващите лекари за ревматичните възпалителни ставни заболявания, за това, че те съществуват и за това, че те биха могли да бъдат диагностицирани съвсем на време и да бъдат лекувани съвсем адекватно, така че да не позволим човека да загуби функционалната си възможност, да запази качеството си на живот, да запази трудоспособността си и да бъде с същия стандарт на живот, какъвто имат и останалите хора. За профилактичните прегледи желаещи не липсват. Възможностите за записване на среща с специалист в клиниката по ревматология на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна са се запълнили броени часове след обявяването им по медиите. Обещавам да помисля в идващите месеци отново да направим такива дни.